Предаването следва. Спорни тези и пресечни точки. Бизнеса и синдикатите. За цената на тока, заплатите и липсата на кадри. Добър вечер, каза нашите гости. Добре, преди да започнем разговора, министър Теменужка Петкова на телефона, да видим какво е накара да се обади, какво има да каже министър на енергетиката. Слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер, господин Кошлуков, на вас, на вашите гости и вашите зрители. Аз се обаждам с молбата да внеса едно пояснение, свързано с разговора и дебата, който беше проведен във вашето студио по повод енергетиката между господин Валентин Николов и господин Таско Ерменков. Това, което бих желала да уточня, е свързано с тезата, която господин Ерменков изложи по повод на това, че от една година е налице становище на Европейската комисия в Министерство на финансите, свързано с това, че е налице, категорично се е произнесла Европейската комисия, че е налице държавна помощ по отношение на двете американски централи. Искам да кажа, че това е абсолютно некоректно и неточно и не кореспондира с реалните факти. А какво е становището? Министерство на финансите, заедно с колегите от Министерство на енергетиката, заедно с колегите от Българския енергиен холдинг се води много активен диалог с Европейската комисия. Но такова становище няма. И искам да не се внася заблуда в българските граждани по отношение на тази много важна и чувствителна тема, по която правителството... Е, добре, как Ерменков каза това? Той е излъгал в ефир тогава. Къде има тези данни, но аз категорично заявявам, че такова становище на Европейската комисия няма. Е, браво, депутати, ние се борим с фалшиви новини, сега се оказва, че не мога да вярваме на коментарите. Специално ще попитам защо това е така. Благодаря ви за пояснението. Имате ли друго да добавите по тази тема? Не, няма какво да добавя. Просто за мен е важно българските граждани да знаят истината, а тя е такава, каквато ви казвам. Благодаря ви за пояснението. Моя грешка, че не съм проверил. Вярвам на думите, това са членове на комисията. Вътре са в нещата. Аз съжалявам, че ако внасям някакъв нюанс в тезата за фалшиви новини, но за мен е важна истината и аз ви казвам каква е тя. Такова становище от Европейската комисия няма. Работим, в много активен диалог сме с Европейската комисия по тази тема, но такова становище все още няма. Благодаря ви за това уточнение. Беше важно наистина. Сега казвам добър вечер на гостите, където ще видим вашите становища по други теми. Искате ли да четете днешния 29-ти рожден ден на вашите колеги от Подкрепа? Да, естествено. Честито. Ние сме го направили вече. Ема ще изпейте ли Happy Birthday? Има ли песничка? Да, честито и на доктор Трънчев и на създателя. Сега ще е председател Манолов. Да. Стари приятели, знаем се. Ние се знаем от 29 години също, а може би с Трънчев и от 30. Да. Камен Колев, Пламен Димитров. Енергетиката коментирахме. Искате ли да добавите нещо по това? Бяха тук предните гости Ерменков и Валю Николов. Става въпрос за либерализирането на пазара. Доволни ли сте от тази среща при Борисов? Набелязаха се мерки. Вие бяхте на срещата? Бях на срещата. Набелязаха се конкретни мерки. Дадохме си двуседмичен срок да се отработат тези мерки. Т.е. след 10 дена отново ще повториме тази среща, тъй като трябва да се отработят в законодателни промени. Чудесно. Един път в Народното събрание, втори път Министерство, трети път и самите дружества. Ние имаме известни резерви към целия процес. Не. Нещото не сме били ими резерви, а по начина, по който се случват тези неща. Първо, системата на енергетиката е прекалено сложна, за да може да решава някой за ден, за два, за три, било то с участие или без участие на премиера. За мен е важно България да има дългосрочна енергийна стратегия поне до 2030-2040 година. Казаха го гости тук, казаха. Да се готви и министър Петков е много добре неясно с това, но според мен това, което се случва в момента е малко прибързано. Пълното либерализиране на пазара, енергийния пазар, в който ще има, забележете, ще продължава да има играчи, на които се плаща от нашия джоб целево. Не говорим само за американците, говорим и за вейтата, говорим и за когенерациите. Много ще продължава да се плаща, от друга страна ще бъде либерализиран. Как ви действа на вас това, ето плащаме допълнително на тия скъпи възобновяеми източници? Вие сте в бизнес. Трябва ли ви тази скъпа енергия? Не ви ли турбози? Вижте, това беше грешка, че въведохме толкова бързо тези скъпи вейта, които вдигнаха цената. Но сега едно от тези решения беше да излезе тези вейта на свободния пазар. Разбира се, там чрез договорите за разлика...
Възможно е. Въпросът е тези разлики. Няма да се промени финансовия модел. Пак ще остане скъпата енергия. И затова нашето внимание е насочено към американските централи. Действително, 3 години и половина чакаме това решение на Европейската комисия. Влезе ли то с финансовия модел, тези задължения на обществото ще паднат поне с 10 лева. Както и то за домакинства, добре, така и за... Време. Нямам, искам да мине по другите трябва да бъде поставен под една сериозна ревизия. Като започнем от ролята на НЕК, в момента НЕК продължава да гарантира едва ли не регулирания пазар. Хем имаме свободен пазар, хем негативите, които казаха, се трупат, че трябва постепенно да го освобождаваме. Не бива постепенното освобождаване става и сега. Значи сега в момента вече над 5 мегавата всяка производствена мощност трябва да продава на пазара, да. Така нататък. Обаче, как от тук нататък правим и договорите за разлики? Кой ги плаща? Например, едно ВЕИ давам, недобросъвестно да го наречем, което му доплащаме определен размер до цената, която той има право по директива да получи. То спокойно може да излезе на пазара и да продава в момента на 50 лева. Независимо, че пазара е 75 лева за мегаватт час. Това е проблем, има механизъм, който както може да... Както и двата американски централи могат да направят същото. И ние можем да доплатим. Има механизъм. Добре, не имаме никакъв механизъм. Според мен трябва да се внимава. Добре. Защото иначе държавните дружества... Разбрахме, имам други... Козодуи, отиват надолу и ще потънат много бързичко. Разбираме този проблем, и работодателите го разбират, и кабинет. Проблемът е, че имаме свободен пазар с само три държавни дружества, които продават. Интересно, те бяха най-зле уж, пък само те държат пазара. Много сега да ви попитам обаче за минималната работа за прати и механизма за определенето. Много често има сблъски по тази тема. Вижте сега как расте през годините. Ето, нека и зрителите да погледнат. Вижте, минималната работа за плата 2005 година. 150 лева. 2010, 240 лева. 2014, 340 лева. 2018, 510 лева. И да видим как върви брутния вътрешен продукт на фона на това увеличение на минималната заплата. 2005, 42 милиарда. 2018, 105 милиарда. Обикновено вие, работодателите, казват, че този растеж е прекалено бърз. Това ви кара да изпитвате редица неудобства, трудно е да запазите работниците при тази заплата, особено за някои сектори, които са по-ниско платени. Кажете ми, този растеж, това определено държавата на минималната заплата, наистина проблем ли е? Ами вижте, самото сравнение показва, че ръста на минималната работна заплата далече изпреварва 150 на 500, да. Ръста на брутния вътрешен продукт. Но не това е големият проблем. Изпреварва значително ръста на производителността на труда. Проблема при минималната работна заплата е не, че ще се вдигнат заплатите на определен брой хора. Тези, да кажем, от 460 на 510. Не това е проблема. И обикновено казват какъв е този работодател, който не може да даде 510. Той няма смисъл да съществува. Проблема е, че се изместват всички заплати нагоре с тези 10, 12, 15%. И това е радостното нещо, всъщност, ми казвам. Единственото радостно нещо, което може да задържи българите в България. Добре. Иначе ще чакате виетнамци долу, заплатите годишно растат. Като плащат Виетнам е повече, колкото ни предлагаме в България. Заплатите растат с 10-12%. Този ръст ще се запази и тази година. Но даже и да се ускори, според мен. Може и да се ускори. Ние догонваме една от причини... Да, догонваме, но не може да искаме примерно 20%. Вижте, това сравнение има някакъв прак. Това е статистика. Може ли да кажа аз някои думи в момента? Може. Това сравнение е некоректно. Защо? Обикновено заплатите се сравняват с ръста на производителността на труда и добавената стойност. Ето това брутният продукт показва колко е пораснал. Не показва. Това е абсолютна сума. Говорим за ръстовете. Когато говориш за ръст, трябва да сравняваш ръст. От тогава така, ръстовете, които са в добавена стойност, а не само и единствено на брутния брут сам по себе си. Индустриите, ако вземем тежката индустрия, ще видите, че тази разлика, която ви погадате, е точно обратната. Тоест, ние в момента сме далеко изостанали не от минималната заплата, от заплатите, които плащаме в тези индустрии, от тази производителност и добавена стойност, която сме дали. Да, благодарение на инвестиции. Да, благодарение на много капитал, който се вложи. Но и да благодарение на много усилия на работещите индустрии. Тоест, така, расте тяхната производителност. Това, което казваме е като пиле с зеле, нали, средно. Ако видим обаче в едни сектори, ще видим колко дълбоко... Кажете ми по сектори, има логика. А в други също сме така. Да, секторите има са логика. Различни, но вие давате... Да вземем металургията, да вземем... Но тези данни, които се дадаха, те са за цялата икономика. Да. Сега, ако влезем вътре по сектори, сигурно състоянието е различно. Ако вземем металургията, там ръстът е голям, но въпросът е, че там всичко зависи на добавената стойност. На произведеното, а не то не върви с това, което ми получава. Но там няма минимална работна заплата под 600 лева. Вижте, аз ще бъда много така изненадан, или по-скоро ми е интересно, ако вие двамата успеете да преживеете с 510 лева не един месец, половин месец.
Ама не е въпрос за преживяване, а ако фалира цялото предприятие, никой няма да преживее. Вижте, този, който иска да фалира всъщност това предприятие, то отдавна не е в бизнес. Тоест, ако ти не можеш да заработиш 510 лева, ти няма как да си... Доста шивашки фабрика напуснаха. Според мен е, що напуснаха? Понеже очевидно цената, която се предлага, е изключително ниска. Тя е световна. Няма... Не е световна. Напротив, идва поръчката, имам приятел и ви казвам, ципа е 1 лев, копчето е 50 стотинки и трудът ти е 2 лева. И казва, ако не го направиш, го правя в Грузия и в Турция. Веднага питам, в Румъния знаете ли, че шият за същите марки? Така ли? Брандови, да. Искате ли да видите поръчките как вървят? Не е вярно това. Моля ви се, значи с баб Йо сме говорили с тази организация, която шие и изнася, да ви кажат те. Що не говорите с поръчките, с Зара? 35% всъщност... Всички брандове шият и в Румъния и в България. Бързам да кажа веднага. Вие много добре знаете, защото сте купували с предполага веригни сака, които пише и България в България, и в Румъния. Значи разликата в Румъния 35% повече получават тези хора, следователно имат по-голяма печалба. Шият повече дънки, да ви кажа какво не, правят. Не е вярно, имате ризи и други. Вижте, значи продуктите са сходни, това каза бизнеса в тази индустрия. Колко шие тази шивачка там? Това мъча да кажа. Всъщност това, което шие, тя всъщност получава очевидно колкото и шива. Но за да можеш да имаш норма на печалба, която очевидно е по-висока в Румъния, значи има нещо и в нашите договори, които нашия бизнес включва със същите тези марки в България. Тоест не успява да се договори, очевидно по-добре. Значи бизнесът е слаб, такъв случай, ако не може да се договори. Не го казвам аз, това казва бизнесът самия. Той казва, не мога да говори по-добре. Големият проблем, че няма хора за работа. Тоест, много казват, че няма работа за хората, но няма и хора за работа. И двете са вярни. И двете са вярни, но второто е по-вярно. Що не вкарваме да работите тогава отвън? И тук трябва да мислим точно за решение. Не, напротив. Къде е напротив? Значи, един вариант е действително да внесем работници. Къде? Има различни от близките страни. Например, Молдова, масово отива да работи в Румъния. В Сърбия и така нататък. В Румъния запаси са по-високи с 35 до 40%, Молдова ще говорят румънски. Добре, що не позволи да дойдат да взимат? Хора, които и тук ще дойдат. Ни позволяваме. Ние в момента подготвяме с погода с Молдова няма интерес. Просто и бизнеса, и бизнеса няма интерес. Единствен интерес, гостува от Армения, забележете. Малка Армения е дала някакъв интерес. Значи проблема е да се сключат, Украина няма интерес. Украина няма интерес, забележете го това. Ема откъде знаете, че няма? Чух го от министър Петков. Имаме от 6 месеца запитване официално с проект на спогодба. Значи проблема не е в работниците, ни идват и други. Това казва Пламен Димитров. 3400 души бяха миналото лято украински работници официално регистрирани, предимно студентчета, които с тези пари, които взеха, няма се върнат. Според мен е повече. Всяко лято по морето е пълно с украинци. Не, вижте, аз говоря за официално, които са дошли. Ама именно защото официално ги пускаме. Не официално, знаете ли колко са на морето? И за колко работят? Работят за една храна, една заплата и за една преспиване. Да, така работят. Само че това, което работят, е изключително ниско, това, което ни трябва. Тоест, размера. Що се мислите вие на бизнеса? Те си ги не. Напротив, това казвам. Не е вярно. Месеца на бизнеса от тази гледна точка, тъй като аз се грижа пък за хората. Те не могат да дойдат да правят дъмпинг, да работят за без пари. Тази тема. А същото време да не дават услугата, която трябва за нашия туризъм. Не правим ли дъмпинг на нашите работници? Това е най-голямото обвинение, че не се използва резерва на вътрешните на българските работници и се вкарват работници. Защо не е ли смислено обвинение? Ако докараш някой да работи на половин цена, не е ли дъмпинг? Да ви кажа, само един пример с синята карта. Става въпрос за високо квалифицирани работници. Там има едно задължение. Ако вие внесете един високо квалифициран работник, трябва да му дадете за голям кръг от професии и длъжности, трябва да му дадете едно и половина повече от средната заплата. А за определен кръг и два пъти по-голяма заплата. И сега, кой ще е този момент? Кой ще... Не, говорим 1,5 пъти над средната. Да. А за някой два пъти над средната. Добре, кой ще е този работодател, който ще даде така два пъти по-висока заплата, ако може да намери същата квалификация, същия работник на българския пазар? Този същия работник беше, говоря за висококвалифицираните инженери, ги няма просто причина, че дълги години им дахме тези заплати. Добре, това и какво фактите, да прави работодателя? Да не внася. Не, никой не го е спрял. 177 по памет цитира в момента има през миналата година, т.е. през, и забележете, през цялата минала година. При това ограничение два пъти по-висока заплата. Защо? Ако има нужда, ще дадете повече даже. Защото един инженер ви изкара много повече добавена стойност, то ви трябва. И трябва на бизнеса, над България трябва. Така че 2500 лева, извинявайте, това не е заплата, за която трябва да говорим тук, че е проблем. Аз така мисля поне. Говорих за специалист. Спрямо средната заплата, не спрямо средната страната, спрямо средната в сектора, която. В сектора машиностроението. Там може да е 2000, 3000 и така нататък. Машиностроението, за което говорим за електро, 5, 6 000, предимно, да. Няма такива 3000. Вижте, айде да не спекулираме. 3000
Заплата има в IT сектора. И в значи в металургията и за инженерите може да има. Средната не е такава. Говоря за високо квалифицирани. Тя е средната за отрасъл, а не е за високо квалифицирани сам. Извод е, че няма тази работна ръка. Аз смятам на финала. Таре, ние не сме каза, против... Те взимат по-добри пари в Русия или в Европа. Ние не сме против носа. Добре, щом взимат там, една част ще отиде там, но друга ще дойде тук. Носа да бъде регулиран и да бъде разумно премерен. Дайте да видим наистина българската диаспора в Украина, в Молдова, тези, които наистина имат някаква причина и лесно се адаптират на нашия пазар. Украинци има 1,5 милиона в Полша и стават все повече и повече. Що? Защото в Полша трябва да заплатят 900 евро. А за всички неща. Имат граница, близко им е. Ама що не ги пустим да видим, да ги разрешим? Ние сме ги пуснали. Е, добре, какъв е проблема? Пуснали сме ги. Нека да либерализираме този пазар. Намалиме таксите. Питам. Да разшириме секторите, в които може. Кой беше инициатора на това за сезонните работници в туризма да имаме в момента този личен режим? Кой беше, кажете ми? Добре, ние подкрепяхме това нещо. Къде се бегаме на прошлото, имаше един голям отдател в Северна България, голям комплекс на оказанието, който беше поиска от нас. Ние това направихме. И сега за 90 дена украинците могат да отидат, но не идват. Доха 3500 човека, пак ви казвам. Те сте видяли до как ще е много. Имаме, моля. При положение, че сега се отваря... Морето казва, че му трябва между 50 и 70... Говоря за миналия сезон, който свърши. Добре, за миналото лято говоря. Между 50 и 70 хиляди... Това може да обзял за статистика, работаха повече. Няма заплаха, че те ще отнемат... Значи, като работили нелегално, трябва някой да се активира. Има това държава, е друга тема. Институции, това е друга тези 3500 човека не са отнели работни места от българските работници. Как ще отнели? Кой казва? Напротив, аз казвам, че има... Затова приемал как? Не сме против носа. Носа трябва да е легално, обаче прозрачно. И тези хора, които ги внасяме, да не имат ощетени. И те самите, защото които работят на черно, са ощетени, убеден съм. Няма осигуровки, няма работно време, няма договори. Както ти дам, толкова бега за Молдова и за Украина обратно. Имаме демографски срив. Как трябва да е добре? Този проблем ще е траен. С демографския срив, с свободното пътуване се повече хора. Ма това се случва и на други държави. Аз съм заедно, така не трябва да внасяме. Немски лекари сигурно ходят в Англия. Най-вероятно и те бягат. От Германия бягат в Щатите. От Източна Европа бягат в Германия. Това иллюзия обаче, че ще може да внесем някой, който да може да работи за тези ниски пари. Някой смята, че тук е ни виетнамски сметки, нали, дето ни 500 долара ще му дадем. В момента в Виетнам е друга заплатата, много добре знаете. Да чуем господин Колев. Защо трябва да правим сметка на работодателя за колко ще работят? Значи работодателят е длъжен момент. Работодателят е длъжен, когато внася... Това е негова работа. Когато дава поръчка за внос на определени работници, той да провери наличността тук. Това нещо е задължително и се прави. Така, и на един работодател му трябват примерно 100 човека. От агенцията по заетостта гледат в базата данни, примерно има 3000 подходящи, обръщат се към тези 3000, нито един от тях не желае при тази заплата, казват, ниска е заплата. Сам казва ли, при тази заплата? Или, а да може да има друг, момент, който да желае при тази заплата? Или работодателите преценяват, че не е подходящ този човек, или той се деквалифицирал, загубил е трудови навици, няма или няма съответните компетенции. Вие знаете, че ние имаме сходни мнения по този въпрос. И какъв е изхода? Трябва да бъдат отворени. Иначе ще остане непроизведена продукция. Но не може да се внася оргулешката. Трябва да има някаква регулация. Да знаем откъде внасяме целево. Доколкото разбирам, синдикатите казват добре, но нека да има правила. Правила има и да се либерализират. Няма никаква опасност. 3000. Не. 3000 човека до сега сме внесли. Точно така казвам, сме направили. Ма там няма, да либерализираме. Там няма граница. Какво? Без граница 3000 човека. Ще трябва да намалим, за да влизат. Да увеличим секторите с строителство. Които имат право да работят чужди. Да намалим още такси. То не е сезонен бизнес. Момент. Да увеличим срока на продължителност. За тези неща, какво казват? Колко да бъдат? Да облекчим процедурата за наемане. Какво казвате? Вижте, значи, ако увеличим от 3 до 5 години, както те искат в един момент, тогава внесения работник става български гражданин. Не е временно прибиваваш. Има други елементи, които трябва да внимаваме, какво правим, как нещо, го внасяме. Що става български гражданин? Така пише в и други закони, които не са на пазара на труда, МВР ги издава. Така че има проблемите, според мен, и това се казва от бизнеса много често, не са на пазара на труда, не са с нас. Не са с инспекция по труда, не са с агенция по заетостта. По-скоро с МВР. Там има най-тежките проблеми по забавяне на одобренията. Добре. И това казва бизнеса. Това също, това е... Там тежи. Нека там да обличим. Аз съм добре. За навсякъде, по цялата бюрократия. Другото е облечено, господин Колев. Облечено е. Но не може да кажем, че всеки един ще бъде внесен, защото няма нужда от него. Разбира се, че не може. И Тръмп казва, че не може. Между другото. Така че и Тръмп казва така. И казва, и пазарен тест, ако няма български работник,
Ако видите заплатата, която е една половина... Има, но няма желаещи. Обещавам да направя другото студио с МВР по тази тема, защото това важи какво казвам. Дами и господа, благодаря ви за участието. Това беше предан днес. Трябва да само да кажа, че и Таз Корменков се обади в студиото. Той твърди, че има друг доклад. Ще го проверим. Други... Становището било в Министерство на финансите, но чухте и министър Петкова, която каза, че няма такова. Трябва да се говоря в студиото и се надявам, че гости, които идват, това са сериозни хора, членове на специализирани комисии, министър трябва да знае точно за какво става дума. Така че утре ще вземем и двете становища, ако не утре, в понеделник ще ги имате, за да знаете този спор, кой е прав. Благодаря ви, не мърдайте от тук, ще гледат, а от утре ще гледат Олимпиада, знаете специалното студио. От утре много внимавайте. Но сега останете за новините. Има подробности за първото българско участие на зимните олимпийски игри в Пьончанг. Владимир Зографски, невероятен скок. След малко.